Само храна, само храна, само храна. Влизам само единствено за храна за котката ми. Къде съм? Само храна, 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 само храна. Тя мен чака. Намалено. То това даже е знак от съдбата. Само това ще... Вие знаете ли, че това е за папагали? Какво като е за папагалчета? На мен ми харесва. Аз ще го закача на чантата. А искате ли котешка трева? Нали ви казах, че идвам само за една храна? Колко дължа? Много ви благодаря. Хубав ден.